Drumul vinului continuă și pe celălalt mal al Dunării, în Bulgaria. Licoarea lui Bahus este și aici la mare cinste, cramele și spațiile de depozitare fiind locul unde vizitatorul se poate bucura de un adevărat regal al soiurilor de vin, fiecare cu povestea și palmaresul său. Проектът "Пътят на виното" се изпълнява по програмата за трансгранично сътрудничество Румъния-България 2007-2013 в партньорство от 5 организации. Той обхваща целевата територия на окръзите Долж от Мехединци в Румъния и областите Плевен, Видин и Монтана в България. Целта на проекта е да подпомогнем икономическото развитие на тази трансгранична зона чрез възраждане и представяне на лозарските и винарските продукти на пазара на Европейския съюз. Дейностите, които са разписани за изпълнение в проекта, са именно за постигането на тази цел и очакваните резултати от тях трябва да бъдат такива, че да повлияят за развитието на лозарството и винарството в региона. Проведоха се няколко срещи с цел опознаване, запознаване на участниците в този икономически сектор, защото се оказва, че колкото и близки да сме, румънците не познават българските вина, както и ние българите не познаваме техните вина. Оказа се, че територията на трансграничната зона е подходяща за отглеждане на еднакви сортове местни лози, български и румънски, и това беше доказано с едно изследване, което направиха експертите от Института по лозарство и винарство в Плевен, за което сме им благодарни. Освен научните работници от нашия институт, голямо съдействие в работата по проекта оказаха и научните работници от Аграрния факултет на университета в Крайова. Именно те са ключовите фигури, които ще подпомогнат за изпълнението на 2 пилотни проекта – изграждане на трансгранично опитно пилотно лозе на територията на област Плевен и лаборатория с изследователска станция на територията на Аграрния факултет на университета в Крайова. В рамките на проекта разработихме маркетингова стратегия за представяне на винарски продукти от трансграничната зона на територията на Европейския съюз. По рода си това е първата такава стратегия, разработена за целите на винарството. Тя е насочена към малки и средни изби, които произвеждат до 150 тона вино годишно. В маркетинговата стратегия е разработена една стойностна иновация, което представлява и нов стратегически подход. Ние няма просто да търсиме пазара на Европейския съюз по традиционния начин, а ще съчетаеме интереса към местното българско и румънско вино с елементите на музейна експозиция. За тази цел в Крайова ще бъде изграден музей на виното, подобен на този в Плевен, но разликата е там, че той ще представя историята на лозарството и винарството на целия трансграничен регион, обхващащ югозападна Румъния и северозападна България. Освен това ще се открие онлайн магазин, който ще представя въпросните вина под една обща за бъдеще марка Дунавски вина. Изпълнявайки тези дейности, ние ще постигнем целта на проекта. Като кулминацията на всичко това ще бъде изложение на български и румънски вина, което ще се проведе в средата на месец ноември в Крайова и съвпада със Световния конгрес на сомелиерите. По този начин нашите винопроизводители ще могат да получат една наистина обективна оценка за качеството на своята продукция. Măgura este unul dintre brandurile de succes ale Bulgariei în domeniul oenologiei. Tradiția, îmbinată cu experiența și tehnologia modernă, fac din vinurile de aici, mai ales din cele spumante, rivalele celor din Franța.
Crama Măgura a fost fondată în urmă cu 40 de ani în satul Rabișa. Ea este situată într-una dintre cele mai frumoase locuri din Bulgaria, între Dunăre, stâncile roșii de la Belogracic și peștera Măgura, singura din această parte a Europei în care se află picturi rupestre. O parte din această peșteră, mai exact Galeria Bat, a primit o destinație specială. Este locul unde sunt păstrate sticlele de vin pe parcursul procesului de îmbătrânire. Temperatura constantă de 12 grade Celsius și umiditatea corespunzătoare din peșteră oferă condiții excelente pentru păstrarea vinurilor. Având în vedere că solul și condițiile climatice din regiune sunt similare cu cele din regiunea franceză Champagne, aici se produc cele mai bune vinuri spumante din Bulgaria, respectându-se tehnologia clasică. Vinul este păstrat 3 ani în sticle înainte de a se transforma într-un spumant delicat cu gust unic. Избата е построена през 70-те години на миналия век, като идеята е била да се ползва част от пещера Мъгура, така наречената прилепна галерия, в която се произвеждат естествено пенливите вина. Произвеждаме бяло естествено пенливо, брут и сухо, както и естествено пенливо вино розе от сорта Пино Нуар. Другите неща, които предлагаме, са серията резерва. Вината са от сортовете Каберне Совиньон, Мерло, Шардоне и едно съвсем ново купажно вино Шираз по Каберне Фран. Новата ни серия, която сме направили на пазара и сега ще я представим, е така наречената серия Треви. Това са 5 изцяло нови вина, като в тях влиза гъмза, която е типичен местен сорт и вирее основно в северозападната част на България. Има също така розе, в което розе също има сорта гъмза, както и врачански мискет, който е другия характерен български сорт. В по-високата категория вина се произвежда серията Рандеву, която включва Рандеву Кюве де Норд, червено вино, и Рандеву Шардоне. За Рандеву Кюве де Норд гроздето, което се използва, е изцяло от този регион, т.е. той е изцяло от Видинския регион. Гроздето или се купува, или една част се надяваме, че ще започнем да произвеждаме при нас. Другата серия е Белоградчишки скали, като идеята е да се използва близостта на туристическата атракция Белоградчишките скали. Избата разполага със собствени лозя, които са около 170 декара, основно бели сортове Шардоне, Ризлинг, Врачански мискет, също така Пино Гри и вече и гъмза насадена. Друго характерно е, че освен вината се произвеждат и ракии, като се използват използват се бели вина основно за дестилация. Друго интересно за избата е, че в момента са направени, една част е реконструирана от избата и в момента подлежи довършване на реконструкциите и обновяването, което освен всичко останало включва доставка на нови дървени съдове. Те ще бъдат с по-голям обем бъчви, както и дървени ферментатори, които ще бъдат от Италия внесени. И чисто новото ни оборудване лабораторно, с което така ще постигнем по-голям успех, надявам се, при производството на вината. Borovița reprezintă un alt brand de succes al Bulgariei în domeniul vinului. Situată în depresiunea cu același nume, Crama Borovița este orientată spre producția de serie mică, chiar artizanală. Vinurile produse aici au un caracter expresiv, dat de specificul teroarului din nord-estul Bulgariei.
Винарска изба Боровица, сгушена в Белоградчишките скали, е мястото, на което ние държим много, защото това, което се получава от района в Белоградчик, е нещо ново, тъй като разликата за сега не се свързва великото вино, големите вина не се свързват с района на Белоградчик. А това, което ние видяхме тук, това, което получихме, е новото вино на района, тъй като това е облагодетелствано от Господ, облагодетелствано от магията на тези белоградчишки скали, които приютяват и лозята, и избата на Боровица. Теруарното звучение на нашите вина е от значение, тъй като голяма част от продукта, който се получава, той е почти недокоснат от ръката на човека и по този начин, чрез виното, ние можем да чуем гласа на природата, гласа на района, което обуславя получаването на изключителни, отличителни, незабравими, запомнящи се вина. Голяма част от нашите вина са, и от любимите ни вина, разбира се, са изключително подходящи за този терен. Пино Нуар, Шардоне, това са вина, които предполагат удоволствие и на ценители, познавачи на вина. И продукта, който получаваме на место, продукта, който държим в ръцете си, голяма част от хората го считат за сакрална ценност. И ние сами знаем, виното не е само напитка, виното е сакрален продукт. И чрез него ние можем да се насладим в тези години, които ни е трудно, в моментите, когато ни е радостно. Виното от района на Боровица е със стара слава, но сега с много по-голяма мощ и на съвременни моменти и условия, то може да заеме своето място, за да покаже величието, неповторимостта и отличителния характер на един район. Това, което може да се получи от скалите, тази сила, тази мощ, тази неповторимост, и човек може да види района също и чрез виното, което се намира в изба Боровица. Нашата цел е точно това. Правенето на такова вино за нас е удоволствие, за нас беше мечта, а сега е изключителна гордост. Ние знаем, че тези вина ще присъстват в съзнанието на всички тези, които ги опитат. Затова ние можем само да пожелаем на здраве и да ги запомнят. Una dintre cramele deschise recent, situată în apropierea orașului Orahovo, este castelul Burguzon. Podgoria și crama se află pe malul Dunării, pe panta sudică a malului Fluviului, vis-a-vis de pitoreasca insulă Esperato, care a fost declarată arie protejată. Шато Бургузон разполага с 100 хектара лозя, разположени в непосредствена близост до великата река Дунав, която свързва Европа, България с Румъния и която е в основата на активен търговски и икономически трафик. Нашето лозе е
включва бели и червени сортове грозде, като преобладаващо са Сувиньон Блан, Шардоне и Вионие от белите. От червените сортове имаме Мерло, Каберне Сувиньон, Каберне Фран, Пино Нуар и други. Нашата изба започна историята си преди 10 години и измежду избите, които създават, са избите, които са новото поколение винопроизводители в България. Създаден е с непосредственото участие на френски специалисти. Оборудването ѝ е доставено от Италия и Германия и е на най-високо ниво. И философията на избата ни е, че от собствено грозде, произведено в нашите лозови масиви, произвеждаме най-висококачествено vino. Crama a fost numită după vechea cetate romană Burguzon, ale cărei vestigii se află și acum pe teritoriul Podgoriei. Cetatea a fost situată pe drumul antic care lega Belgradul de Constantinopol și făcea parte din sistemul de fortificații al Imperiului Roman în fața năvălirilor barbare. Numeroase descoperiri arheologice atestă că în zonă se cultiva vițe de vie pe scară largă. Viile se întind pe o suprafață de 100 de hectare, altitudinea fiind cuprinsă între 130 și 180 de metri deasupra nivelului mării. Teroarul și condițiile climatice la care contribuie atât vecinătatea Dunării cât și altitudinea oferă condiții excelente pentru coacerea strugurilor și obținerea unor vinuri albe și roșii de înaltă ținută. Ние произвеждаме основно два бренда вина. Единият от тях е Дунавски бряг, Кот дю Данюб, а другият, селектиран и в по-малки лимитирани количества, бренд се нарича Шато Бургозоне. Вината ни са бели, Сувиньон Блан, Шардоне и Вионие, и червени, включващи сортовете Сира, Марселан, Каберне Сувиньон, Каберне Фран, Мерло, Пино Нуар и други. Deși este un producător relativ nou de vinuri, Burguzon a dovedit deja potențialul enorm de care dispune, grație numeroaselor premii obținute. Medalia de aur la concursul mondial de la Bruxelles 2010, medalia de aur și medalia de argint de la concursul Mundus Vini din 2011. Pentru a arăta întotdeauna perfect, alege salonul de coafură Jeunesse. Stiliștii vă stau la dispoziție pentru a vă oferi tunsori moderne și coafuri stilizate, realizate cu produse profesionale. Salonul Jeunesse și-a impus numele oferind servicii de calitate, prestigiul reprezentând simbolul calității oferit tuturor clienților. Pentru ocaziile speciale din viața dumneavoastră, Jeunesse Decor vă realizează cele mai frumoase decoruri. Plăcerea de a vă oferi clipe de neuitat. Jeunesse Decor. Alege întotdeauna tinerețea. Crama Lăpujna este situată în apropierea satului Gheorghi Damianovo din Balcanii de Vest.
Încărcați de istorie, acești munți adăpostesc o cramă de o frumusețe aparte, ale cărei origini se află în anii 1936. 30 de ani mai târziu, minerii din orașul Ciprovski au construit, pornind de la vechea cramă, un tunel destinat păstrării vinurilor. Tunelul are o lungime de 47,5 metri și o lățime de 4,5 metri și permite maturarea și îmbătrânirea a 100 de tone de vin. Винарна Лопушна е създадена 1936 година на кооперативен принцип. Функционирала е до 1990. Виното, което се е произвеждало, е било в дървени каци и след това се е пласирало предимно на българския пазар. След 1990 година престава да функционира до момента, в който е взета от местен бизнесмен Валери Митков. Той влага собствени средства за изграждането на винарната. Също така, кооперацията, която преди е съществувала, влага собствената земя, за да може да се изгради винарната наново. Винификаторите, които са отвън, са взети по програма САПАРТ. Лозята се намират в две землища. Едното е Горно Церовене, другото е Безденица. В Горно Церовене се гледат 90 декара, а в Безденица 280. Vinurile de aici se caracterizează prin personalitate și ținută. De altfel și modul în care sunt îmbuteliate respectă această noblețe a vinurilor de la Crama Lăpușna. Сортовете, които се отглеждат там, са Каберне Совиньон, Шардоне, Совиньон Блан и Пино Нуар. Плододаването започна активно от 2011 година. Винарната разчита предимно собствени лозя, за да произвежда виното. Не се закупува чуждо грозде и виното, което се прави, отлежава 2 години в дъбови бъчви и след това се правят купажи за различни видове вина. Fie că este vorba despre Chardonnay, Cabernet Sauvignon sau Merlot, vinurile de la Lăpușna au primit recunoașteri la concursurile internaționale desfășurate în Europa în ultimii ani. За 2011 година Винарна Лопушна кандидатства в конкурс на винен индекс, в който спечелва с 2 свои вина. В VIP селекцията виното, което е каракачка, то е бутиково вино, купаж между Каберне и Мерло. Стандартна селекция, която е препоръчена от винен индекс, спечелва Мерло 2007. La 5 km de centrul orașului Pleven, în mijlocul parcului natural Cailaca, se află un obiectiv unic în Bulgaria, Muzeul Vinului. Orașul nu a fost ales întâmplător. Aici a fost deschis, în anul 1902, primul și singurul Institut Național de Viticultură și Producerea Vinurilor. Дами и господа, добре дошли в единственият пещерен музей на виното на Балканският полуостров. Музеят е частна инвестиция и отвори врати през месец септември 2008 година. А собственикът на музея е също така и винопроизводител. Музеят е разположен в парка Елъка, в естествена пещера. Разполагаме с 4 зали, голяма дегустационна с капацитет от 50 души, малка дегустационна с капацитет 12 души, историческа зала, в която може да видите снимки и копия на известни съкровища, открити по нашите земи. Вълчетрънското съкровище, Никополското съкровище, част от Бохотското съкровище и естествено фиалата от Панагюрското съкровище. Също така може да видите ритон
Иканичка от Боровското съкровище. Разполагаме с най-голямата колекция от вина на български винопроизводители, над 7000 експоната, някои от тях дори на 100 години. Разполагаме с Асеновградски маврут от 1913 година, който може да видите в нашата енотека. Muzeul se află într-o peșteră alcătuită din 5 galerii cu o suprafață de 650 de kilometri pătrați și reprezintă rodul unei munci de ani de zile a unei echipe formate din specialiști bulgari și francezi, arhitecți, oenologi și experți de la muzeele Panorama și Muzeul de Istorie din Плевен. Пещерата, в която е разположен музея, е естествена само в началото. След това е изкопана във формата на Георгиевски кръст за храброст от генерал Иван Винаров, който е и създателят на целия парк Айлъка. И първоначално идеята е била тук да бъде музеят на руската бойна слава. Но поради високата влажност пещерата не е подходяща за музейни експонати и за картини и точно поради тази причина е построена и панорама Плевенска епопея. Идеята е била панорамата да бъде тук в тази пещера. А самият музей е дело на екип от български и френски архитекти, енолози, музейни експерти и масата в голямата дегустационна зала, на която провеждаме нашите дегустации, е прекрасен пример за съвместната дейност на българските и френските интериорни специалисти. Muzeul este în același timp locul de unde se pot achiziționa vinuri din cele peste 6.000 de soiuri din toate regiunile Bulgariei. Colecția de aici oferă și o bogată selecție de vinuri vechi, de la 30 până la 90 de ani. Това е най-старото вино в музея, Мискет Враца от 1912 година. Muzeul dispune de 2 săli pentru degustări de vinuri, secția de istorie și o sală de exponate de vinuri din întreaga Bulgarie. Vizitarea muzeului este însoțită de o prezentare despre istoria vinului, tehnologia de producție, precum și tehnici de degustare. În geneza sa, de la strugurele copt până la licoarea care zbucură simțurile prin culoare și buchet, vinul împrumută din spiritul locului unde se naște. Este poate cel mai puternic liant între culturile și tradițiile diferitelor țări și un excelent mijloc de promovare, un vin de calitate, fiind carta de vizită a regiunii în care este zămislit.